Кой определя пола на бебето? Пола на бебето се определя от бащата, в смисъл от спермата. Има два вида сперматозоиди. Едните са с хикс хромозома, другите са с Y, с полова хромозома. Когато се срещнат с яйцеклетката, съответно се образува хикс Y, което означава мъж, или хикс хикс, което означава жена или момиче.